Изплащането на добавката от 50 лева става за пети пореден месец и е част от мерките на правителството за справяне с кризата, причинена от коронавируса. Нали знаете, ние възрастните хора гледаме първо да си платиме сметките и каквото остане. За лекарства. Всичките тези месеци ги харча за лекарства, плюс още 50. Да си намаля сумата за парното, понеже не можем да ги платиме. Винаги сме длъжници. И като сме работили по 50 години, много малко получаваме. Иван Костов ни отне пенсиите, размести там нещо, а тези не ги оправят. Щях да взимам тавана и паднах на дъното. Не е справедливо. За ток, за парно, какво ти кажа? За неплатени сметки. За неплатени сметки. Допълнителната сума от 50 лева се изплаща на всички пенсионери, независимо от размера на техните пенсии. Не знам дали е предизборно или следизборно, но нямам нищо против да ги получавам още 100 години, ако съм жив. Е, как да не сме доволни? Един лев да получим, пак си доволен. За изплащането на добавките от 50 лева за декември бяха отпуснати допълнителни близо 106 милиона лева по бюджета на Държавното обществено осигуряване. Пенсионерите ще получават добавката до март до година.